A ver, DJ Malco. Bravo, Ketty, bravo. Кажи, как се чувстваш? Много добре се чувствам, прекрасно се чувствам, Джанка. А само като те видя се чувствам прекрасно. Енергията, която излъчваш, ми дава изключително много сила. Чувствам се прекрасно. Чувствам се здрава, силна, млада. Да не кажа красива, чувствам. Браво. Безкрайно съм благодарна, безкрайно съм благодарна. Намасте.